Здравейте! Вие гледате новото видео в канала Moon Forest Path. Радвам се, че сме отново заедно с всички, които сте редовни зрители на канала. И добре дошли на всички нови зрители. Надявам се, че независимо дали гледате видеята отдавна или за пръв път попадате на мое видео, то ще бъде полезно и интересно за вас. Ще прекарате приятни минути днес заедно с мен и че посланията, които ще чуете, ще отговарят във вашата ситуация. Днес ще разгледаме една любовна тема, която ще бъде по-генерална. И тя е следната. Кой е човекът, който ще ви донесе щастие в любовта, който ще ви направи щастлив в любовта и ще ви обича истински? Това е питането, което имаме днес. Той ще направим една характеристика и описание на именно този човек, с който наистина ще сте щастливи. Така, имате избор от 3 варианта, които са 3 кристала. Ето тези са. Първият е слънчев камък, втория е лабрадорит и третия е рубин в оксид. Така че изберете един от тези 3 камъка и към тях съм допълнила и една оракулска карта, която току-що съм изтеглила за всеки вариант, като ще допълваме и с много таро карти, така че просто тези оракулски карти ще бъдат като начална енергия за всеки от вариантите. Така, изберете си един от тези 3 камъка, 3 кристала. Както казах, слънчев камък е първия, втория лабрадорит и третия рубин в оксид. И започвам естествено с първия, с слънчевия камък и с тази карта, която съм изтеглила малко преди видеото, като начална енергия за вашия вариант. Именно, кой е човека, който ще ви донесе щастие в любовта, ще ви обича истински, ще ви направи щастливи в любовен план. Така, вашата карта е подаръка. Ето това е картата. Което значи, че това е един много щедър човек. Много щедър човек като характер и също така с много изобилие в живота си. Може и да има и богатство, да е доста заможен в материален план, но дори да не, наистина този човек винаги има какво да даде от себе си, не само в материален план. Това е изключително грижовен, отдаден, щедър човек, който винаги се отзовава, когато някой негов или не, съответно близък има нужда, когато трябва да помогне на свои близки, любими хора, когато има някакъв проблем, дори да е непознат човек. Просто, така, човек, който е изключително отзивчив. Щедър. Може дори и към вас да е щедър, да прави доста подаръци, да обича да изразява чувствата и любовта си с подаръци и така да обгрижва хората около себе си. Така, сега ще разгледаме и таро картите, за да видим какво ще кажете още малко за този човек, който ще ви донесе щастие в любовта. Така, това, което виждам е, че това е наистина доста щедър човек, както казах, който прави подаръци по асло на пентаклите, като най-вероятно е нов човек във вашия живот. Бих казала, че е някой, който тепърва ще срещнете или дори да сте се срещали поради някаква причина, не мисля, че много сте обърнали внимание и че сте имали изобщо някакви отношения в миналото. Така че това е като цяло една нова връзка за вас, една нова любовна връзка. Така, както казах, грижовен, отдаден човек преди малко с първата оракулската карта. Също така обаче не само, че е грижовен, това е някой, който обича и да защитава позицията си. Борбен човек. Амбициозен и борбен човек, не се отказва, не се предава.
може и да е човек, който и доста е постигнал в живота си, но въпреки това винаги търси нещо ново, търси нови начини да се развива, да израства в живота си. Може и дори да е перфекционист, смисъл човек, който винаги иска да бъде най-добрия на най-висока позиция, човек, който обича да прави по-дългосрочни планове. Така че доста впечатляващ човек, доста впечатляваща личност. Човек, който е много любвеобилен, обича с цялото сърце, който ще бъде и ваша сродна душа. Въпреки че е така, както казах, е някой, който се бори, амбициозен е, борбен, иска да постигне успех. Не бих казал, че е някой самовлюбен или който поставя себе си в центъра на всичко. Да, разбира се, много е постигнал и най-вероятно има причина така да е с една увереност в себе си, но това не е прекалено, не бих казал. Това са точно оптималното количество увереност, което трябва да има човек. И спрямо вас определено смята, че вие сте наравно, вие сте двама партньори, т.е. няма тук мъж-жена или единият е подчинен, другия е по-главен, няма такова нещо. Смята, че сте абсолютно еднакви, равноправни в вашите отношения, също така е ваша сродна душа, може да кажем. И заедно сте даже още по-силни. Заедно може, както се казва в кавички, разбира се, да покорите света, да покорите всички върхове заедно, да постигате много неща. Може дори да бъдете в даден момент и партньори в работен план, бизнес партньори. Заедно сте още по-силни дори. И наистина този човек ви открива един цял нов свят, цяла една нова вселена, нещо, което е непознато и ви променя изцяло. Може да ви промени живота, дори да кажем. Сега не за всеки ще е чак в такава степен, но изключително впечатляваща личност, бих казал, с много качества, с много способности и с много постижения. Ако пък не ги е достигнал тези постижения, най-вероятно това ще се случи в бъдеще с този човек и има доста големи мечти този човек. Те са отвъд целия свят, така да кажем, тези мечти. Наистина не е някой, който иска нещо малко в живота, иска нещо голямо този човек, иска да постигне много. И наистина мечтите му са големи. Нека да видим финално още малко за това, кой е този човек, който ще ви донесе щастие в любовта. Да, както казах, ето нов човек е нова любов и с голямо сърце. Човек с голямо сърце и с много любов към вас. И е нов човек, който идва във вашия живот. По кралица Пентакли, ето тук за мъжете, може да е жена с такава земна енергия, Телец, Дева или Козирог, или това да е вашата енергия, ако вие сте жена. И човек, който ще ви така помогне да бъдете повече в този елемент. Елемент на земята, на стабилността и на изобилието. Много изобилие също, да, както казах, носи във вашия живот, вашия човек, който тук излиза, че както задаваме въпроса, това е човек, който ще ви донесе щастието в любовта. Ами това е за вариант 1. Ако искате, пишете в коментарите какви са вашите мисли и усещания от този вариант. И ако искате, гледате някои от другите избори. Сега нека да видим за втория вариант, лабрадорита, втория кристал. И естествено започвам с оракулската карта, която съм изтеглила малко преди видеото. Някои хора ме питат защо тегля карта преди видеото. Просто това си е вътрешно усещане, интуиция. Понякога ги тегля в рамките на видеото, понякога преди това. Днес така усетих нещата, че трябва да е предварително. Но ние ще теглим и много таро карти, така че това е просто началната енергия за прочита, за вашия вариант. И така, кой е човека, който ще ви донесе щастие в любовта? Така, имаме високомерието като карта, тук карта с пауна. Със сигурност е някой, който е много впечатляващ и доста уверен в себе си. Има много гордост в себе си. Да, това е до някъде негативно качество, това високомерие, но не всеки е перфектен. Сега може пък това да е
негативната страна на този човек. Но не само високомерие, тук говорим и за човек, който също е доста впечатляващ, доста привлекателна външност или обича, да кажем, по-така екстравагантен стил на обличане може да има, или прическа, или грим, примерно, ако е жена. Определено се отличава от останалите хора, по-различен е и по-екстравагантен и всичко е така, как да кажа, като в повече се случват нещата в начина, по който изглежда този човек. Обича да изразява себе си чрез начина, по който изглежда той или тя, съответно. Нека сега да видим и с още карти, старокартите. Кой е човека, който ще ви направи щастливи в любовта и ще ви обича истински? За избор номер 2. Тези, които сте избрали втория вариант. Така, тук за повечето от вас това е някой от миналото, т.е. имали сте определени отношения в миналото, може дори да са били, да са завършили по-негативно, но дори да не са завършили чак така, как да кажем, тъжно и със страдание, просто този човек все още мисли и страда за вас и не може да продължи живота си без вас. Мисля, да може да, не, че не може да продължи живота си, не може да бъде щастлив в любовта и много неща се случват в последствие, след като сте се разделили, да кажем, или дори да се опитва да бъде с някой друг, винаги търси вашата енергия в този друг човек. Тук повече фокуса е върху вашите отношения и това, че сте силно свързани в духовен и емоционален план с този човек. Може дори няколко пъти, да кажем, да сте се събирали, разделяли. Не за всеки е това. Но като че ли от много време се познавате, от повече време. Това е човек, който познавате от дълго време и познавате доста добре. Знаете неговите положителни качества, знаете и неговите или нейните недостатъци. Този човек е изключително впечатляващ. Тук, ако сте мъж, в мъжката енергия, това е жена, която е кралица на жезлите. Да, тя се отличава, наистина е харесвана, има самочувствие. Но също така има и много силно развито чувство за справедливост в този човек, независимо дали е мъж или жена. Балансираност и като цяло желание за това да, имат своята увереност в себе си този човек, но има желание и да разбира човека срещу себе си. Човека, който срещу него или нея. И да се постига консенсус в отношенията. Тук даже като зодия имаме и зодия Везни. Освен Овен, Лъв или Стрелец, имаме Везни. Също и Скорпион има като зодия, ако това ви интересува като информация. Но има в себе си както увереност, така и доста разум, интелигентност, логично мислене, така че като цяло не е самочувствие без покритие. Има защо. Не е само заради външността, не е само заради постижения, ако има, например. А и защото този човек е доста интелигентен и има страшно много знания. Може дори също така да се занимава в тази сфера на правото или друга такава важна професия в обществото, отговорна професия. Така че това е горе-долу, което виждам тук по картите. И също, което трябва да отбележа е, може да сте получавали доста знаци от съдбата във връзка с тези отношения в миналото и
и сега и в бъдеще съответно да получавате такива знаци. Нека да видим още малко кой е човека, който ще ви направи щастливи в любовта, ще ви обича истински. Да, това е определено нещо като втори шанс или пореден шанс в едни отношения. И е човек, който преминава през доста страдания, предизвикателства, трудни моменти в живота си, но успява да се изправи. Може би в момента да преминава през такъв по-труден период и когато започне да се изправя, събира отново силите си, ще имате възможност съдбата отново да ви срещне. Също така този човек може и да е на разстояние от вас и да живеете в различни градове или държави. Може да сте от различни националности за някой от вас. И тук е човек, който обича да прави някои неща едновременно. Понякога е доста заед, може да се занимава с два бизнеса или две различни дейности. Понякога, да, казах, че може и да е на някаква много отговорна позиция, но дори да е така, той или тя, няма значение, се занимава и с други дейности. Може да е спорт, може да е, да кажем, някакво хоби, което също обича да практикува. Но винаги гледа така да се занимава с нещо, да не остава без занимание, защото когато нищо не прави, сякаш не се чувства добре този човек. Обича да е в движение. Може да обича да пътува също така. И често да ходи на някъде, дали по работа, дали за забавление, но да обича пътешествията и екскурзиите. Това е този човек. Това е, което мога да кажа за избор номер 2. Така споменах зодиите, огнените знаци, Везни и също така Скорпион. Пишете в коментарите, ако желаете, разбира се, какви са вашите мисли, усещания за този втори вариант, ако искате гледате някои от другите избори. И остана да видим накрая третия вариант, Рубин в Оксид е третия избор. И започвам с оракулската карта, естествено, която съм изтеглила малко преди самото видео. Тя ще е началната енергия за вашия вариант. Кой е човека, който ще ви донесе щастие в любовта? Тук имаме лекомислие, фриволност като карта. Това е някой, който може да е не толкова сериозен. В втория вариант, между другото, беше една такава много сериозна енергията на човека. Тук е като че ли някой, който знае как да се забавлява и не се напряга чак толкова. Може дори така да носи повече детското в себе си, независимо на каква възраст е. Може да е понякога по-наивен, по-разсеян, по-замечтан, такъв тип човек. Но нека да видим сега и с тарокартите какво ще покажат за описанието и характеристиката на този човек, който ще ви направи щастливи в любовта и ще ви обича истински за третия избор. Нека да видим какво още ще ни покажат картите за този човек. Така, определено е човек, който е мечтател. Може да обича, да кажем, филми и такива сериали или други такива фентази неща, един вид книги. Всичко свързано с фантазията, с фантастиката, дори може да кажем. Нещо като несъществуващи светове, супергерои и така нататък. Така, много развита фантазия и въображение. Може и да има креативност този човек също така, да се занимава и с някаква такава дейност. С изкуство или с създаването на някакви
Сега както са модерни тези професии, свързани с компютъри, приложения, игри, изкуствен интелект и така нататък. Може и в тази сфера да е зает този човек. Също може и да е някой, който е в светлината на прожекторите. Известен човек, може и с музика, изкуство, актьор, актриса и така нататък. Така че една личност, която да, както казах, е креативна и с много въображение. Това, което виждам е, че един човек, който е настроен и по-скоро насочен към традиционното и традиционните отношения, който държи доста на семейството, близките, роднините, децата. Може даже да е човек, който има деца, когато го срещнете. Може и да е човек, с който в момента имате отношения за някой от вас. За някой от вас може да е вашия сериозен партньор, съпруга даже. Или някой, с който сте в състой в момента, или сте на разстояние. Но по-малко вероятно е да е напълно нов човек за вас. Това е човек, който обича да пътува и също така може и често да пътува и в работата си или в живота си. И може да обича високите скорости за някой от вас. Може да кара мотор или не само кола, може и да е някакво друго превозно средство. Като мотор, както казах. Или нещо друго. Може и тротинетка да е. Не знам, сега са модерни дори тротинетките. И какво друго може да кажем за този човек? Имаме карта на обесения, така че някой, който като че ли все още понякога открива, как да кажа, дори да е някой голям, не голям, как да кажа, възрастен човек, реално, който вече трябва да е напълно изградена личност, сякаш все още търси себе си този човек. Има такива моменти в живота си, в които има нужда да поспре, да помисли, да анализира ситуациите, да анализира себе си. Сякаш търси себе си и понякога се чувства изгубен. Въпреки, че ми струва, че това е някой, който е сравнително успешен в живота, в работата, във всяко едно отношение, който е постигнал доста и на когото хората се възхищават. Смятам, че е човек, който сега не бих казал, че има чак толкова много близки приятели, но си има хора, които доста го харесват, които разчитат на него или нея, на които и той, и съответно тя може да разчита. Но въпреки това, понякога има нужда този човек да остане сам и или се съмнява на прав път ли е, правилната посока ли върви, понякога се чувства объркан и изпада в по-тъжно настроение. В този смисъл е някой, който най-вероятно е интроверт, въпреки че, да кажем, обича високи скорости, има много хора около себе си, харесване. Сякаш винаги има нещо в себе си, което тъй не успява да изрази по най-добрия начин. Понякога трудно изразява чувствата си дори този човек и това, което наистина мисли. Но понякога е трудно този човек да свали маската и да бъде напълно себе си, дори с близките си и в едно, да кажем, романтично партньорство. Нека да видим още малко за този човек, който ще ви донесе щастие в любовта. За избор номер 3. Тук сега за мъжете излиза императрицата като карта, така че определено това е много важна за жена за вас и всъщност жената, която ще ви направи щастлив в любовта е и жената, с която най-вероятно ще имате семейство и брак. Тук определено се вижда това. Тоест това е човека, с който ще имате семейство, брак, сериозни отношения и ще ви бъде партньор за много дълго време. Тоест ще ви направи щастливи в любовта не само за някакъв период от време, за няколко години или така нататък, а наистина за много-много време напред.
И може да бъде като един нов шанс за минали отношения или отношения, които са минали през доста препятствия. Сега, може би за една малка част от вас, да кажем, че би могло да бъде и нов човек, но наистина за много малък процент от вас е напълно нов човек, който тепърва предстои да срещнете. Може да не сте имали романтични отношения, да сте били приятели, или да сте работили, или да сте учили заедно за някой от вас и за това да излиза, че сякаш е нова връзка. Но да, най-вероятно не е напълно нов, както казах, за вас този човек. Какво друго може да кажем? Този човек е нещо като ваша сбъдната мечта. Независимо дали става въпрос за мъж или жена, този човек е нещо като идеал за вас. Това наистина е най-подходящия човек за вас. Наистина сте доста съвместими и си приличате по много неща. Тоест тук не говорим за две противоположности, които се привличат, а по-скоро за човек, който прилича и на вас по доста... поне по начина на мислене, ако не по качества, защото вие може да сте си различни, може да сте дори от различни националности или дори от различни професии, от различен кръг в обществото. Но въпреки това имате някакси еднакъв светоглед, еднаква мъдрост в себе си, която ви сближава още повече. Това е един много добър златен шанс, който предстои от тук нататък за вас. И вие определено приемате този човек за най-ценното във вашия живот, както и той или тя за вас. Наистина ви оценява истински и вижда смисъла на всичко между вас. Иска да изгради много стабилност във вашето бъдеще и винаги да бъде до вас, да вървите заедно, рамо до рамо. Много, много отдаден е на това, което предстои от тук нататък за вас. На това, което е било, на това, което е сега и на това, което предстои. Минало, бъдеще и настояще се преливат в едно за този човек. И, както казах, да, семейството, традициите, корените, мястото, откъдето произлизаме, е много важно за този човек. Всичко, което носи от рода си, не знам защо, някак си е силно вплетено в този човек. Може да е, както казах, по някакъв начин лекомислен, да има някаква фриволност този човек, но въпреки това спрямо отношенията не е така. Той е сериозен. Дори в ежедневието си да дава вид на човек, който не е сериозен, всъщност във връзките е доста сериозен. Така че тук говорим за дълбочината на характера на този човек. Общо взето това е, което мога да кажа за избор номер 3. Пишете вие в коментарите дали това, което чухте, отговаря за вас, изобщо така, какво мислите за описанието на този човек. Само тук да спомена, като зоди имаме зодиите Везни, Телец, Рак и Водолей, Риби също така. Но каквато и зодия да сте, важно е да ви отговаря енергията. И така, това беше всичко за днешния прочит. Надявам се, че ви беше полезно днешното видео. Ако ви харесва, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Също така може да се включите към членство на канала. Ще ви бъда много благодарна, ако ме подкрепите и по този начин. Ако желаете персонален прочит с картите, в който да разгледам така конкретно вашите питания, вашата енергия, вашите отношения, начините, по които може да се свържете с мен, са посочени в описанието на всяко едно видео в канала, така че лесно може да ги откриете, там ще ги намерите. Сега се разделяме. Желая ви един прекрасен ден и до нови срещи!